Добро утро! Топнали сме си днес краката във водата, ще правим декоративно езеро. Какво има да ви кажем? В момента е монтирана помпата, сложено е фолиото, тук там е камъчета да се виждат и от тук нататъка ще направим от този басейн езеро, декоративно езеро, където да могат да живеят риби, раси, щуки, птички да идват да пият вода и изобщо да дадеме живот на цялата градина, която е така прекрасна, да бъде и акцентът езерото завършен вид. Какво правиме? Първото нещо, източваме водата. Посредством помпа, маркуч и долу в реката. Още един маркуч така, докато на принципът на скачените съдове и той изтича отдолу. И чакаме да се източи. Не е малко водата, имаме търпение. През това време може да позасадиме някой друг храст, да пооплевиме, да поокопаем. Точиме, някакви жаби, бам! Първи опит за измъкване. Какво правим? Източили сме езерото, почваме да махаме филца отстрани, който е сложен, за да може да работим по-лесно. Изваждаме фолиото, за да се показва. И сега започваме да редиме камък от тук, така за да може да стане естествено. Останете с нас, за да видите каква приказка ще направим. Чисти се, няма ви казвам какъв е жабурняк, жаби шкачат. Я една тука. Мани, айде, да живее. Нема ви казвам, това е смрад. Нема ви казвам. Още една жаба там. Леко, само че има лампи и такова да не ги струши. Вече езерото е изпразнено, нямаме вода, започваме да редиме камъни, ето може да се види, така че да скриеме черното фолио и да има повече естественост. Направихме скимерът, който беше ето тука и малко беше трудно обслужването му, не знам как с хвърковатата чета трябва сигурно да се хвърчи и да се изчиства, заради това го изместихме натам, оттам като се клекне по-лесно се изважда, това и така се вади, за да може да се изхвърли, тук се събират боклуци, които са от повърхността. Също другото нещо, което направихме, трябва да се помисли и за рибките във водата. Те трябва да имат пещери, дупки, къде да се крият, да се мушкат. Ето тук може да се види как сме сложили един камък така, да се влиза, да се мушка. Нали, всичко това ще се доприкрие, за да стане още по-перфектно. Ще видите малко по-нататък как ще направим и брега и всичко да се покрие. Продължаваме напред. Нека да ви кажа една тънкост. Ако искаме в езерото да има риби, хубаво е те да се крият някъде, да имат възможността да се скрият. Било то от хищници, било то от слънцето. Заради това им правете пещери, фуги, тунели. Как може да го направите? Ето, посредством два камъка, един камък плосък да го сложите отдолу. Ето тук може да си минава рибата. Разбира се, после си го прикриете така камъка и острите ръбове, посредством по-малки камъчета, да изглежда естествена пещера. По този начин шаранчето се скрие вътре, ще се радва, ще излезне, ще погледа, пак ще се свие и така. Ето ни в следващият етап. Как да направим борда на езерото или край бреговата линия. Слагаме един камък от тази страна, един камък от тази страна. Фолиото идва по средата. После го закриваме с камичета. Нивото на водата ето го, заедно с скимера, гониме го. Тук после ще запълним още с камъни, нали? Тук местото, освен че може да е запълнено с камъни, може тук да се сложи земя, да
да се засади някое растение в края. Вижте колко хубаво става, нали? Дали някоя трева, дали някой ирис. Ето тук, нали, като му махнете саксийката. И така продължава по цялата ивица. Разбира се, не е само големи камъни да ги наредите някакви. Малки, големи, ще видите по-нататък, как ще стане. И една от последните фази. Пълниме с вода. Езерото сме го напълнили с вода. Сега ще сложим скимъра на това ниво и ще изчакаме да се оттаи малко водата, за да докараме и рибите. Изпълме вода. Бояне! Защо сложи бирата да се изстудява в реката, а не в езерото, моето приятелче? Добро! Гледай, със студена вода пълна езерото красиво, само за студена бира. И си плачна в краката, олеле! И така.